Областен информационен център в община Хасково е създаден по проект с наименование „Изграждане и функциониране на областен информационен център в община Хасково, приоритетна ос 3, мярка на подкрепа 3 на оперативната програма Техническа помощ, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Общата стойност на проекта е 540 000 лева, като размерът на безвъзмездната финансова помощ е 100%. Договорът за безвъзмездна финансова помощ е подписан на 12 юли 2011 година, като срокът за изпълнение на проектните дейности е до 12 юни 2015 година. Основната цел на проекта е осигуряване на ефективно функциониращ областен информационен център, предоставящ информация за кохезионната политика на Европейския съюз, нейните цели и съществуващите в България възможности за финансиране на проектни идеи. Конкретни цели на проекта: осигуряване на лесен достъп до информация по отношение на целите на кохезионната политика на Европейския съюз и националната стратегическа референтна рамка, осигуряване на правото на справедлив и пълен достъп до информация за възможностите за финансиране по структурните и кохезионния фонд за всички социални, етнически и възрастови групи в област Хасково, като се осигурява широк набор от възможности за получаване на тази информация. Създаване на условия за отчитане на регионалната специфика чрез осигуряване на обратна връзка към центъра от страна на бенефициенти общини от област Хасково. Областният информационен център в Хасково осигурява разнообразна основна и специфична информация за националната стратегическа референтна рамка и оперативните програми, предоставена по телефон, електронна поща или на място. Разпространява информация и документи по открити процедури по оперативните програми. Дава информация за добри практики. Разпространява безплатни информационни материали, издавани от Европейската комисия, други европейски институции, управляващите органи на оперативните програми в България, изготвени по проекти, съфинансирани от структурните и кохезионния фонд. Областният информационен център регулярно изпраща част от наличната информация за услугите, предоставени на потенциалните бенефициенти, за публикуване на следния електронен адрес: Областен информационен център Хасково изпълнява следните дейности: комуникационни, работа с целевите групи, сътрудничество с управляващите органи и междинните звена на оперативните програми, създаване и поддържане на активно сътрудничество с националните и регионални медии, сътрудничество с други мрежи за информация на Европейската комисия, областната управа и регионалните структури на министерствата. Експертни дейности: предоставяне на информация на потенциалните бенефициенти за възможностите за кандидатстване по оперативните програми, осигуряване на отговори на въпроси, включително препращане към други специализирани източници на информация, подготовка и предоставяне на информация до местни и регионални медии. Логистични услуги: предоставяне на възможност за ползване на място в информационния център на специфична литература и информационни ресурси, организиране на специални събития за популяризиране на оперативните програми на територията на област Хасково, семинари, посещения, лекции и други, съобразени с специфичните нужди на областта. Подкрепа при организирането на инициативи за информация и публичност на Централното координационно звено, Централния информационен офис, управляващите органи и междинните звена на оперативните програми. Активно участие в информационните кампании от горепосочените органи, включително и организационно. Осигуряване на достъп до компютър с интернет и съответната периферна техника. Осигуряване на видеоекрани, излъчващи филми, популяризиращи кохезионната политика. Областен информационен център Хасково организира информационни срещи на място в населените места в област Хасково. Информационна среща под наслов „Европа за нас“. Срещата е насочена към млади хора с цел запознаване с кохезионната политика на Европейския съюз в България, правата на младите хора в Европейския съюз,
представяне на информация за новия програмен период 2014-2020 година и възможности за активно включване на младежите в инициативи и програми, финансирани от структурните и Кохезионния фонд. Днес провеждаме информационно събитие в община Димитровград. Събитието е под наслов Европа за нас и е насочено към младите хора. На това събитие всъщност ще разясняваме на младите хора какви са основните положения в Европейския съюз, основни термини, правата на младите хора и друга информация, която би била полезна за тях. Това е едно от събитията, от така наречен цикъл събития, които провеждаме във всяка една община от област Хасково. Днес сме в община Димитровград. Сегашните млади хора са много активни и търсят реализация още от самото начало. Този момент сме били в Математическа гимназия в Хасково, в община Стамболово училището, в община Минерални бани в село Караманци. А всъщност това е четвъртото училище, което посещаваме. Областен информационен център Хасково провежда информационни събития в партньорство. Съвместно с областна администрация Хасково организирано информационно събитие и представена схема по оперативна програма развитие на човешките ресурси по процедура образователна интеграция на деца и ученици от етническите малцинства. Съвместно с управляващия орган на оперативна програма развитие на човешките ресурси годишно информационно събитие 2012 година. Съвместно с договарящия орган по процедура помощ в дома. Съвместно с Министерството на регионалното развитие и благоустройството, областен информационен център проведе в Хасково информационна кампания по проект „Енергийно обновяване на българските домове“. Първо много се радвам за поканата на община Хасково, която е свързана с разясняване на процедурата по кандидатстване от страна на собствениците по проект „Енергийно обновяване на българските домове“. И също изключителна благодарност на областния информационен център, който всъщност организира реално събитието. И по отношение на вашия въпрос, програмата вече е на етап на реално изпълнение. Както беше вече обявено, от 1 юли ние стартираме обработката на заявленията за интереси, които се подават от сдруженията на собствениците, т.е. реалните собственици на самостоятелни обекти. Това е първият документ, който показва ангажимента на собствениците и желанието за включване в проекта. Основните критерии, които са за допустимост на сградата за осъществяване на съответните ремонтни дейности по обновяването, са сградата да е над 3 етажа, съответно да има с жилищно предназначение над 6 домакинства, които да населяват сградата, да е над 60% в сградата в рамките на общата етажна собственост, да е за жилищно предназначение и сградата да е конструктивно устойчива. Също така сградата трябва да е проектирана и влезла в експлоатация преди 1999 година, април месец, което всъщност е срока за разграничаване на различните категории по ефективност сгради от гледна точка на разход на енергия. До каква сума могат да кандидатстват? Ние нямаме ограничение за, така да се каже, ресурса, който, да речем, се коментира като разпределение по региони или по видове сгради или по видове конструктивна строителна по строителен вид на сградата. За нас е важно да има постигнато съгласие над 67% от етажната собственост, представляваща съотношение между идеалните части към общите части, което решение да бъде легитимно, за да може Сдружението на собствениците съответно да бъде с кворум при подаване на документите за интерес за участие в проекта. По принцип
сумата, която съответно стои като ангажимент за собствено участие от страна на собствениците, се индикира от така наречения индикативен бюджет, който се разработва на предварителния етап от проектните менеджери. Това са едни от нашите партньори. Към края на месеца ще бъдат обявени съответно в интернет страницата на Министерството на регионалното развитие и благоустройството и те основно ще имат ангажимент за формиране на тези индикативни бюджети. Просто собствениците ще трябва да се обърнат или към нашите координатори, които са определени в общините, където също те могат да предоставят информация, или към тези проектни менеджери, които да им дадат точна информация за ангажимента в финансово изражение от страна на собствениците. Тук на местно ниво с кого си партнирате? В момента имаме вече няколко проведени срещи, по-специално и по-конкретно. Втора работна среща имахме проведена в Министерството с координаторите, които са двама човека, един основен титуляр и заместник в рамките на структурите, административните структури на общините в 36 града, които са всъщност градовете предвидени за изпълнение на проекта. Отделно много работиме с областните информационни центрове, които са тясно ангажирани по изпълнение на даване на информация по конкретни европейски програми и проекти. Това мисля, че като начало е абсолютно достатъчно. Стараем се да захраниме тези наши партньори с пълната документация и предварителна информация, за да може гражданите да бъдат максимално облегчени. Какъв е периода на действие на проекта? От настоящата година до 2015 година е предвидено изпълнение на дейности по проекта. Значи тук може би един основен момент е самите граждани не бива да се притесняват. От гледна точка на подали заявления, одобрени от Министерството съответно документи за участие в проекта, на този етап ние извършваме така нареченото блокиране на сумата по съответния индикативен бюджет и до окончателното изпълнение на сградата. Съответно, собствениците не биват да изпитват притеснение, че няма да има заделени пари за довършване на техните ремонтни строително-монтажни работи. Тоест, одобрени етажни собствености съответно ще бъдат и приключени дейностите до 2015 година и започнала процедура в рамките на този период, дори съответно по правилата на изпълнение на европейски проекти и след 2015 могат да се завършат такива започнали утвърдени процедури по реновиране на сградите. Какви документи са нужни за кандидатство? На предварителния етап, съответно предварително бих казал, документите са доста сериозен набор, но пак искам втори път да подчертая, собствениците не бива да се опасяват с конкретен ангажимент по умение да оперират с този цял набор от документи. Просто това е практика на повечето европейски програми. От гледна точка на изисквания за отчитане и контрол на средствата са въведени такъв набор от документи. На първия предварителен етап основният документ е заявлението за интерес и подкрепа. След като то с останалите няколко документа, описващи вида, типа на сградата, идеалните части, които съответно са по собственици и общите части, съответно изявили съгласие собствениците, съответно проектните менеджери да огледат и вътрешно сградата, тъй като е необходима една предварителна преценка по видими белези на сградата. Това са в общи линии първият набор от документи с съответни протоколи и решения, които при съгласуване от наша страна и редовни точно попълване, ние даваме съгласие да продължи процедурата. Процедурата продължава с включване на
споразумение за финансова подкрепа. Това споразумение вече е с двете страни с Сдружението на собствениците и Министерство на регионалното развитие и благоустройство като възложител на съответните дейности за изпълнение. От тук нататък ние работиме вече на базата на този документ, който е с юридическа сила и сградата реално може да бъде и обновявана, както да извършваме плащания за изпълняване на тези обновявания. Разбира се, има и други документи, съответно при приключване на строително-монтажните работи по линия на Държавен строителен надзор. Преди това имаме разработка на проект за изпълнение на строително-монтажните работи. Значи това са отделни етапи, които гражданите в детайли не бива да се стараят да ги знаят. На проектния менеджер ще му бъде плащано за това, той да съдейства за попълването на всички документи. В нея взеха участие представител на дирекция жилищна политика в Министерството на регионалното развитие и благоустройството, представители на община Хасково, координатора по проекта от община Хасково, както и представители на проектния менеджер за Южен централен район и представител на Фонда за жилищно обновяване. Гости бяха граждани на Хасково, представители на етажната собственост. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейски фонд за регионално развитие. Проектът обхваща 36 градски центрове и е с продължителност 3 години от 2012 до 2015. Общият размер на безвъзмездната финансова помощ възлиза на 50 милиона лева. Областен информационен център Хасково участва активно в националните кампании на мрежата от 28 областни информационни центъра в България. Мрежата от 28 центъра, областни информационни центрове в България, съвместно с Министерски съвет организират спортна инициатива, национална спортна инициатива под наслов "Да спортуваме заедно". В рамките на тази инициатива всеки ОИЦ има свобода да избере да организира спортно събитие, като самата инициатива стартира от началото на тази седмица, от понеделник до края на седмица, до неделя. Така че в рамките на тази седмица всеки ОИЦ може да проведе, ще провежда различни спортни инициативи. Някои областни центрове имат няколко спортни неща, няколко спортни инициативи в няколко дни, други имат като нас само едно нещо, но по-така мащабно. Всъщност целта на инициативата започнах е да се популяризират най-общо структурните кохезионните фондове на Европейския съюз и в частност работата на областните информационни центрове, т.е. на нас. Ние в рамките на тази инициатива организираме така нареченият велопоход. Това ще представлява една обиколка из обекти в град Хасково, които са реновирани или изпълнени с средства от Европейския съюз. Общо от програмите на Европейския съюз. Са финансирани от структурните и кохезионния фонд на Европейския съюз. Така, малко повече информация за самата инициатива. Значи, 18-10 събота започваме, ще стартираме от паркинга зад монумент Света Богородица между командарията и монумента, като началото на регистрацията е от 8:30 сутринта до 9:30 ще бъде регистрацията. За участници, които нямат лични велосипеди, ние сме осигурили такива, които ще получат за времето на велопохода. Тоест ще бъдат, който няма велосипед, ще му бъде осигурен също съответната там регистрация за велопохода да има да може да кара. Така, поканени са до участие всички граждани на област Хасково. Не само на общината, на област Хасково. Изпратили сме покани от всички общини, така че всеки е добре дошъл, който може да дойде да се включи в велопохода. Когато има деца, които искат да участват в велопохода, задължително е да присъстват и родители. Деца говорим под 18 годишна възраст. Задължително участват и родителите да бъдат там,
макар че не е задължително родителите да карат колела, но трябва да дадат съгласието си, нали, за непълнолетните деца, които ще бъдат, като почнем от паркинга на монумент Богородица, Света Богородица. Целият парк, който направим по проекта за градска среда, ще кажем няколко думи. Оттам тръгваме посока така към стадиона, лек маршрут. Ще има междинна спирка в градската градина, която също е реновирана по проект. Там ще обяснят някои неща. След това колоната продължава, идваме пред нашия офис тук, където ще обясним за нашия проект, за нашите неща. От тук продължаваме и финала на велопохода ще бъде на сцената на площад Свобода. Над 130 души се включиха в празника на спорта в град Хасково, част от националната инициатива на мрежата от 28 областни информационни центъра "Да спортуваме заедно". На 18 октомври 2014 година областен информационен център Хасково организира и проведе велопоход и демонстрации на други спортове. Събитието бе насочено към всички граждани от област Хасково с цел запознаване с дейността и услугите, предоставени от областен информационен център Хасково, популяризиране на мрежата от областни информационни центрове в България, представяне на добри практики и резултати от европроекти през програмния период 2007-2013 година. Мрежата от 28 областни информационни центрове в България организира национална спортна инициатива. В рамките на тази инициатива всеки областен информационен център избира с какъв спорт да промотира работата на улиците. Всъщност целта на инициативата е точно тази, да покажем каква е нашата работа и да покажем как Европейския съюз и средствата от фондовете помагат за развитието на нашата държава. ОИЦ Хасково сме избрали да проведем един велопоход, понеже макар спортовете с топка са масови, ние смятаме, че колоезденето е доста по-масов спорт, понеже няма ограничения както за възрастта, така и за пола. По тази причина точно избрахме да проведем велопоход. Като целта е, казвам, първо да представим нашата дейност и друго да минем през няколко обекта, които са изградени или реновирани с средства от Европейския съюз. Като колездачен клуб Хасково подкрепяме, защото в лицето на областния информационен център виждаме много малки колездачи, които трябва да се влеят в нашите редици, което е бъдещето на колездането за Хасково. Защо се включваме в инициативата? Защото ние с моя син сме много големи любители на колоезденето и като разбрахме, че има велопоход, бяхме един от първите тук. И това са хубави неща, да се научат хората, не само младите, ами и старите, да слезат от колите и да карат колелета. Стега с тия коли. Маршрутът включваше обекти, изградени по проект "Подобряване на паркова среда и пешеходни зони за достъпна архитектурна среда в град Хасково". Стартът бе даден на площадката до монумент Света Богородица в Хасково, част от реновирания и обновен парк Ямача. Съгласно проекта се модернизираха и рехабилитираха съществуващи алеи, които се допълниха с нови пешеходни зони, създаде се архитектурна среда за хора с увреждания, обогати се парковата среда и се допълниха зелените площи с нови дървесни видове. За осъществяването на достъп на автобуси и автомобили ще се изгради асфалтова алея източно от парка с паркинги към нея. Подмениха се разрушени подпорни стени на панорамната площадка с нови. Изгради се нова ротонда зад паметника на загиналите за свободата на България. Оформиха се алеите и се поставиха нови седални места за почивка. Подмени се настилката с нова, като на места тя е с каучукова и е предназначена за детски площадки. През горските масиви е изградена нова пътека от готови бетонни елементи с тревна фуга. За осигуряване на светлотехнически комфорт през вечерните и нощните часове на денонощието, в зоните за пешеходци, както в тези за развлечение и отдих, се изгради парково осветление. Велопоходът премина през парк Градска градина, обновен по проект "Реконструкция, модернизация и преустройство на парк Градска градина". Този парк е най-старият парк за широко обществено ползване в Хасково, с богато разнообразие от декоративна растителност. Изпълни се преустройство на алейната мрежа. Главните алеи са широки 5 и 4 метра, а второстепенните 3 и 2 метра. По тяхното продължение са поставени скамейки за отдих и перголи. Изградени са 3 фрагмента – малко площадно пространство с детска площадка и съоръжение за деца от 3 до 12 години, изкуствено езеро, сцена с места за посетители на 3 нива и места за инвалиди. По целия периметър на парка се изгради ограда.
Съществуващата растителност се запази. Засадиха се нови средноразмерни иглолистни и широколистни дървета, декоративни храсти, жив плет от широколистни храсти, декоративни треви, сезонни цветя и други. Предвидено е и ново поливно водоснабдяване. За архитектурното оформление на парка се изгради парково осветление. Велопоходът премина през ремонтираните тротоарни настилки в Хасково, осигуряващи достъп за хора с увреждания. Финалът бе на централния градски площад до преустроения и реконструиран фонтан. Фонтанът, разположен на централния градски площад в Хасково срещу сградата на областна администрация, представлява неразделна част от архитектурния ансамбъл на града. Неговата преработка и реконструкцията му предадоха нова визия на водните ефекти. Бе изградена и нова инсталация към тях – струйници, скимери, дънни дюзи, осветление за вграждане и сифони, като се запазват съществуващите връзки за захранване с вода и отвеждане на отпадните води в градската канализация. Новопроектираните стоманобетонни дъна на фонтана се облицоваха с стъкло-керамични пана 30 на 30 см с текстура, а на северната стена е изобразен гербът на Хасково. Територията за озеленяване в рамките на обекта обхваща около 137 квадратни метра. При пространственото оформяне с растителност са подбрани видове с различен хабитус и време на цъфтеж, като са предпочетени вечно зелени храсти и иглолистни видове. Събитието приключи с празненство за участниците и томбола с награди 20 велосипеда. Честито! И заповядай, вие да изтеглете сега, вие следващия печеливш. Да видим номера. Номер 113! На мен беше много добре да участвам в този конкурс. Съм много доволен, че спечелих това колело. И се надявам така още години да печеля. Какво те накара да участваш в велопохода? Спорта ми е хубав и обичам да карам колело. Национална инициатива «Стъпки по пътя към програмен период 2014-2020 година». На 24 ноември 2014 година от 10 часа областният информационен център Хасково откри изложба под наслов «Стъпки по пътя към програмен период 2014-2020 година». Тя е част от националната инициатива на Централния информационен и координационен офис в рамките на Министерски съвет и мрежата от 28-те областни информационни центъра в България. Целта на инициативата е да се популяризира новия програмен период и оперативните програми, постигнатите резултати през периода 2007-2013 година и връзката с новия програмен период, а също популяризиране работата на мрежата от 28 информационни центъра. Бяха изложени 22 фотоса с информация за изпълнение на проекти на общините от област Хасково за програмен период 2007-2013 година. Днес откриваме изложба «Стъпки по пътя към програмен период 2014-2020». Това е част от национална инициатива, която е на 28 информационни центрове в България, като днес се откриват изложби във всяка една община в България. На тази тема, всъщност темата на изложбата е, както казах, стъпки по пътя към програмен период 2014-2020 и представлява фотоси на проекти, изпълнени по оперативните програми.
Кой би могъл да каже за нещо, което е хубаво, лошо? Хубавите неща трябва да се показват. Нали? Хубаво е. После и града стана много интересен, много хубав. Отначало мислехме, че няма да е хубаво, но сега, когато се оформи вече почти, хубаво е. Наистина е хубаво. Радваме се. Но парка е прекрасен, камбанарията, всичко. Това е много хубаво и от цяла България се стичат хора и се радват и ни поздравяват. Градската градина преди много години е била център на града и се надяваме сега да стане пак център на града с новия си вид, с хубавите алеи, с площадките за деца. Областен информационен център Хасково можете да откриете на адрес Хасково, булевард България, номер 140, Бизнес център 2, етаж 1. Телефон 038 62 22 63.